Добре дошли в новия епизод на нашия подкаст Prosecco and Chill. Йей! И на мен са ми го разбивали, да. Разкажи. Как, ами, кое да разкажа? Не, ще се кажа, няма проблем. Да. Първия път, в който реално истински ми разбиха сърцето, и то за първи път, беше с изневяра. Втора част на предишния ни епизод, в който отговаряме на вашите въпроси. А защо втора част? Защото толкова много ни харесаха въпросите ви, че решихме, че един епизод няма да ни стигне, защото наистина бяха много интересни, много добре ни тръгна приказката, да. И решихме, че освен че ще отговорим на вашите въпроси, ще обсъдим и много готини теми, които смятаме, че са подходящи за тук. Така че... Много съм готова за този епизод. Много ни харесва. Много добре върви, така че мисля, да. Че давай. Първи въпрос за този епизод е... Какво мислите за табу темите? Според вас трябва ли да се говори повече за тях? Там за табу сигурно. Това е много общо казано, защото от тема до тема има... Да. Е различно. Може би зависи. Може би зависи от темата. Аз лично... Смятам, че трябва да се говори за тях, защото много хора се притесняват, мислят, че не се случва само на тях, а реално не е така, но разбирам пък хората, които първо не са отворени да говорят за толкова сериозни неща, които са свързани с личния им живот, първо, защото не искат да си ги споделят и второ, защото обратната връзка там е доста, може да бъде доста тегава и трудна, защото при тези по-сериозни теми табу, реално при всеки човек по различен начин стоят нещата и когато кажеш нещо, може от друг човек, който е наранен от нещо такова, да го засегнеш по някакъв начин и е много трики там, много потънък лек ходиш. И аз много свалям шапка на хората, които говорят по тези теми, имат смелостта да се отворят към тях, да разкажат лично от себе си неща и да поемат след това всичко, което им се дава като обратна връзка. Да, аз по принцип също съм на това мнение, че генерално е хубаво да се, да се говори за повечето теми и да се обсъждат свободно, за да може някак си така... Абе, като си го мислиш ти сам за себе си, по един начин ти се струват нещата. Като го изкараш така за света вече и почваш малко седно му отнемаш от енергията и не те тормози толкова. Абсолютно. Мен дори понякога ми се случва да сама да си знам нещо и в момента, в който тръгна да го споделям на някого, дори примерно и на теб, в момента, в който тръгна да го изричам на глас или да си намеря отговор на въпроса, който се задавам, или да го погледна отстрани, което е много интересно, защото пак аз го казвам, но някакси друга перспектива. Така че ако е такъв тип тема табу, която е нещо, което по принцип не се говори за него, но пък би помогнало на хората да има повече гласност, аз съм за. Комуникацията е хубаво нещо. Абсолютно. Така че... Следващия въпрос е, как запазихте толкова много време вашето приятелство? Толкова много време. Може би тук има объркани хора, чак толкова много. Може би имат предвид от предишния ни живот, чак до сега. Може би, да. Реално ние сме приятелки от 6-7 години. Което в моите очи реално не е никакъв дълъг период. Всъщност, може би за някои хора е много. За мен не е много. Просто защото ние имаме приятелки от много отдавна. Но реално... То при нас е много интересно, защото хем сме приятелки от 6 години, хем аз съм абсолютно сигурна, че сме отраснали заедно. И че са ни разделили някъде в някой клас, втори примерно. Да, така че как сме си запазили приятелството? Не е било трудно. Да, и не сме полагали някакви усилия да го запазваме, то просто си е. Да, както по принцип може би трябва да бъде. Да, с всичко. Имали ли сте случаи в живота си, в които изпитвате огромно разочарование от приятел? Огромно разочарование от приятел. Аз не съм имала такъв случай. Нито един. Ми, огромно разочарование от приятел. Тоест, изписвала съм огромни разочарования от хора, които съм си мислила, че са ми приятели, но те просто вече не са ми приятели. Добре. Да, а пък от моите приятели не мога да се разочаровам. Силно изказване. Но наистина, тези ми приятели... Може би мога, сега сигурно има нещо, което може да направят и да ме разочарова, но дори да е нещо, което аз не бих направила, то не ме разочарова, защото аз ги приемам такива, каквито са, така че
И това истински го казвам, наистина. Mm-hmm. Сега ми е доста тъпо да продължа. Извинявай. Не, ще губам се. Ти от кого толкова си се разочар? Случвало ми се, да. Да. И то... Да. По принцип ще я да кажа друго ясно, после се замислих, че логиката ти, че реално хора, които вече не са ти приятели, може би не ги броим. Защото съм се разочаровала от хора, които вече не ми присъстват в живота. Но те не са ти много интересно. Не са ми приятели, да. При моите, в моите въпроси има въпрос колко често сме заедно, аз и ти. Mm-hmm. Как да отговорим на този въпрос? Много често. Доста често. Доста често. Даже мога да кажа почти, почти всеки ден. Да. Което особено отскоро вече съвсем се засили. И да. И е супер, защото ние така си бяхме преди пандемията и после покрай пандемията съответно малко по... сложни бяха нещата. Mm-hmm. И то не само заради пандемията, а чисто такъв беше периода. Да. А сега вече почти всеки ден пак сме си заедно. И при нас хубавото е, че реално ние работим заедно. Mm-hmm. И извън подкаста пак работим доста често и по много неща заедно. Da. И реално не си, смисъл, то ти е в част от графика. Da, не си отделяш специално време, в което се едно да си починеш. Ами и е много яко, защото наистина, когато работиш така с хора, които обичаш, ти е приятно и върви работния процес, наистина е толкова приятно. Ние сме имали периоди, в които сме работили по 14 часа нон-стоп и накрая сядаш, накрая на деня и казваш, ека ти якия ден. Да. Толкова ми е хубаво. И си зареден, изморен си физически, но емоционално и психически си зареден. Да. Защото си заобиколен от близките ти хора и е яко. Много е яко да работиш наистина с близки хора. Плюс това, примерно, ние с нея имаме по 48 чата за различни неща и примерно като си пишем, се случва така. Казвам нещо за работа, после по друг въпрос пак по работа, после нещо лично, после разказвам някаква история, после тя ми казва нещо off topic. Включително си имаме различни чатове за различните теми. Да, да имаме си обща група, която ни е работната, която ни е с Боби и Вайло. Имаме си скрита тайна група, в която си пишем по-пикантни неща. Да. Имаме си въобще луна работа. Да, така че ние сме много често заедно, наистина. Дори когато не сме заедно, пак нещо си пишем. Така че, да. Добре отговорихме на този въпрос. Да. Давай следващия. Това беше от моите, бе. Виж ти дали ще намериш при тебе. Как се промени живота ви след социалните мрежи? Гледай колко интересен въпрос. Ами хайде отговори ти, защото... Не знам дали имат предвид след социалните мрежи като цяло или след като сме започнали да работим... По-активно в социалните мрежи. Да работим с неща свързани с социалните мрежи, защото това според мен са две различни неща. Защото ти дори да не си, да не работиш нещо, което е свързано с социални мрежи, те пак ти променят живота. Да, със сигурност. Аз даже за това си мисля, може да кажем генерално и после в детайли да кажеш, примерно, ти от твоята гледна точка, как като си човек, който все пак иска или не иска, прекарва доста време в социалните мрежи. Генерално, не знам как... Реално преди да започна да се занимавам с това, не бях толкова ангажирана с социалните мрежи. Примерно, за социалните мрежи аз това, което мога да кажа, е, че за мен аз ги приемам като нещо хубаво. В общия смисъл на нещата. Тоест, според мен това е един страхотен тул, който ти дава възможност да си много близко до много хора едновременно. На мен това ми харесва, защото аз съм си социален човек и на мен ми е приятно да мога да виждам приятелите ми от други държави, какво правят, какво се случва с тях, без да физически да трябва да се видя с тях, да отида до там и така. Тоест, от тая гледна точка мисля, че са много хубав инструмент, който ако се ползва по предназначение и правилно, всъщност може да ти бъде много полезен и ни улеснява много. Ето както беше, пак зачерпваме, ама то си е част от живота ни, какво да правим, пандемията. Ако не са социалните мрежи, хората ще да се чувстват много по-сами в къщи изолирани. Това ти дава тая възможност. Така че социалните мрежи са хубаво нещо и могат да ти помогнат на комуникацията, когато ги използваш правилно. Разбира се, има и начини, по които ти влияят. Има и негативи, безспорно. Да, няма... това е вече една много дълга и сериозна тема. Но, примерно, чисто за мен, аз съм забелязала негативен начин, по който ми влияят, е, че доста време мога да отделя да прекарам в социалните мрежи,
време, в което мога да прекарам по друг начин. По-пълноценно. Да, по-пълноценно. Да, има едно, и аз имам проблема. Мисля, че в днешно време, за съжаление, почти всеки човек има този проблем, но това безцелно скролване, където просто да. Е така, да видиш там нещо и се загубваш в един момент и осъзнаеш колко време се загубва. Че минал един час и примерно ти сам това. Да, примерно аз имам голям проблем с това и много искам да го променя и ми е много трудно и не мога да го направя на този етап, че много си скровам вечер преди да си легна в леглото, преди да спя, стоя и цъка, Ерика спи и мога и така на спокойствие да си цъкам. И го правя много и знам, че това се отразява зле на съня, че не е окей, че ти се пренатварва всичко. Обаче то ми е вече като такъв навик станало и като, точно като някакъв наркотик. Някакси просто трябва да легна и да си взема телефона и да го направя. Да, то си е навик. Което, да, то си е навик, който ми е много трудно да махна и което смятам, че по-скоро ми вреди, отколкото да ми помага. Но самия факт, че си го осъзнала и че искаш да си го промениш и да работиш върху това, според мен е така първата стъпка. Да, така е, и аз принцип съм на това мнение. Проблемът е, че доста отдавна го осъзнаха, пък нещо не се случват нещата. Ама виж сега, то има значение и с какво се занимаваш. Ако професията ти не е свързана по никакъв начин с социалните мрежи, на теб няма да ти се налага да влизаш. Аз съм забелязала, че примерно аз, когато по работа вляза в социалните мрежи, за да свърша нещо, след това директно се отклонявам към другите неща, които нямат Да, аз това ти казвам, че са различни неща. Двете неща са различни. Защото аз също, когато влизам в социалната мрежа по работа, буквално влизам, свършвам си работата и излизам. Да. И не се нали, след това нали, вече влизаш, защото там отговаряш на коментари, следиш нали, статистики, много неща. Но това вече, ако въпросът е пък за това, как ни е променило живота, нали, като работа, тук също много не знам. Дава ти възможност, може би, някакво. Еми, защото да. Просто аз си мисля, че примерно социалните мрежи са един такъв, едно такова място, което ти дава възможност да изразяваш себе си. Да, така е, но то не е нужно да дори да го работиш, за да го правиш. Да. Но просто се замислих, че като възможност, която получаваш, примерно ти с каквото и да се занимаваш, това ти е една платформа, в която можеш да показваш, ако си артист, творбите си, да. Ако си дори майстор, да показваш как се случва работата и по този начин да си намериш. За мен също социалните мрежи са изключително полезни и могат да бъдат такива. Стига да имаш една добра фуния. Да. Ти самия да знаеш какво. Мен ми се случвало, например, да следвам профили, които забелязвам, че нищо не ми носят, не ми влияят добре, дори ме напрягат. И ти дори без да го осъзнаеш, ти просто го виждаш, подминаваш го, обаче то някъде там си стои. Да. И съм отследвала такива профили. Просто защото си казвам защо ми е това. И е много важно да си подбереш добре хората, които следваш, защото те се огледава на теб по някакъв начин. Нали? Абсолютно съм съгласна. Аз даже редовно си скролвам и си проверявам. Нали? То ти дава такава функция профили, с които най-малко интерактуваш, примерно. И от тях чистя. От тези, които най-много интерактувам също. Ако нещо не ме кефи, го махам. Така че това е яко. Ама аз не съм много правилният човек за това, защото аз си харесвам много социалните мрежи. На мен си ми е окей. Ма то е пак. Ти си го направила да ти е отдел. Да. Ти си създава твоето си обкръжение, твоето си бълълча, да, точно. Да. И ти си го подбираш. Да, естествено, за ти някакви рандъм неща, обаче ти колкото по-малко гледаш неща, които не те кеват, те толкова по-малко ти ги показват. И ако гледаш някакви пошлости и глупости, неща, които по никакъв начин не ти носят нищо, те ще излизат все повече и повече. То това е, между другото, защото хората казват TikTok, ето сега една такава тема. То ще си стане една голяма тема това с социалните мрежи. Може би един епизод, но просто ще си го кажа все пак за TikTok, че хората си казват, много е тъп по този TikTok, само затъпявате, скролвате в TikTok и така нататък. И въпросът е, че то много голямо значение има ти какво гледаш в TikTok, защото в TikTok има много интересни неща, между другото. Абсолютно. Има съдържание, което е на всякакви теми, може да е на медицински теми, научни теми, адвокати говорят в TikTok и дават много интересни правни съвети, които са така бързо и лесно смилаеми. Да, смилаеми и поднесени по такъв начин. И всъщност
ти си избираш какво да гледаш. И това, че гледат хората някакви глупости в TikTok, ти можеш да гледаш глупости по телевизията и в социалните мрежи. Можеш да седнеш на една пейка и да гледаш някакви глупости, които се случват в квартала ти, примерно. Тоест, да, така, нали, е, ти си филтъра за това нещо. Ти го гледаш всъщност, ти си човек, който го гледа. Така че всеки има тая свобода е и за хубаво, и за лошо. Както добрия, гениалния артист има свободата да се изрази, да покаже това, което може и това, което прави в интернет, така и някой бълен тапанар си показва глупостите в социалните мрежи. И ти си човека, който избира да го консумира или да не го консумира. Сега, някои хора ще кажат, ми децата, те как да могат да отсеят. Там ролята е родителите. Човека, който отговаря за това дете, той трябва да вземе нещата в свои ръце и доколкото може да модерира съдържанието. Точно така, да. Абсолютно съм съгласна. Така е, аз също и като човек, който се занимава с това, много ме дразни хвърлянето на топката в... Значи факт, че наистина има профили и инфлуенсъри и хора, които създават съдържание, които за мен също са пократителни. Да, бе. Няма спор. И в България има не един и два примера за това. И много често съм слушала, ама, нали, съм чувала тея деца така ли се възпитават. Ами, това не са хората, които ти възпитават децата. Наистина е така. Да, те се влияят. Да, не е добре. Да, също аз не съм фен на това нещо и на такова съдържание. Но, в крайна сметка, аз не мога да се сърдя, че... не мога да се сърдя, примерно, на Гошо, че Ерика го гледа и не се влияе добре на него, от него. Не е виновен Гошо. Виновна съм аз, че съм позволила тя това нещо да го гледа, че това нещо и харесва и така нататък. Да, така че това е готина тема. Може да направим една тема за социалните мрежи, защото е интересна и е, според мен би било любопитно от наша гледна точка, като хора, които много се занимават и прекарват все пак доста време в социалните мрежи. Един въпрос, който ни е задава Мони, благодарим ти, Мони, за готиния въпрос. Тя ни пита, кой е нашия guilty pleasure? Guilty pleasure. Я да видим сега. Нещо, което така си позволяваш да правиш от време на време, обаче не е нещо, което... Мисля, знаеш, че малко си guilty да го правиш, но пък ти харесва и ти го правиш. Примерно, аз докато ти си мислиш, ще кажа, че моя guilty pleasure по отношение на нещата, които хапвам, е френч, пържени картофи. Аз обичам много пържени картофи и не знам, че не са добре, обаче ми харесват и просто ги обичам и си ги ям. Е, то по отношение на... Според мен тя не ни пита за храна. Знам, че не ни пита, обаче просто ти докато мислиш, реших да се сетя. Защото нещо не мога да... Защото те са ми на мен истинския guilty pleasure. В смисъл като храна. Чувствам се guilty, че ги ям, но аз съм guilty pleasure. Да, и аз имам такива включвания, обаче аз пък имам един принцип с храната. От време на време, като цяло, нали, да се старая да се храня добре. От време на време обаче късам синджира, както се казва, и примерно имам 1-2-3 дни, в които ям каквото ми се яде и колкото ми се яде, без изобщо да ми пука. И някакси си взимаш си дозата и после си готов пак да си... Ами да, човек... Примерно изяждам 2 парчета чизкейк, изяждам 1 цял шоколад. Изяждам една пица, един дюнер, всякакви такива неща, без да ми пука и после пак, защото човек малко има нужда да... дори много хора така съветват, естествено да не кажа някоя глупост, но сега сме се го коментирали, че има много нали, професионалисти, които съветват дори да се нарежим, примерно един ден в седмицата да си имаш cheat day. Един ден, в който ядеш каквото ти си искаш. Да. Защото и така и организмът има нужда от това, за да може после, защото иначе влизаш много в едно и трябва да го предизвикаш малко. Да, това е изпред мен е така и плюс това е малко така изграждаш по-здравословна връзка с храната, за да не е нещо, което е само под режим и нали, не можеш да се отдадеш на това, което ти се хапва. Така че да, а иначе като guilty pleasure, има ли нещо, което гледаш примерно и знаеш, че е малко тъпо? Малко е тъпо. Ами да, има понякога ми се е случвало да гледам някакво супер тъпо реалити, което знам, че нищо не ми помага да го гледам и е адски тъпо и не искам да го гледам, но ми става интересно и се го пускам. Да.
Еми да, аз бинджуващвам така някакви неща в Netflix. Mm-hmm. Също. Или, примерно, някакъв профил, който качва някакви рилове с някакви такива тъпи неща. Да. Обаче ги гледам. Такова кринджваш, обаче искаш да го видиш, бе. Да. И да. Примерно, никога няма да го гледам някъде сред хора и няма да се признавам, че го гледам. Обаче гледам. Много хора ще релейтнат към това. Да, 100% супер много хора релейтват. Така че, аз... Виж сега, стига да не даваш гласност на тези неща, по някой път там okay. Да видиш по ед... Да. Това е готин въпрос. Даже и на мен ще ми е любопитно да ни кажете в коментарите какъв е вашия guilty pleasure. О, да, много ще ми е интересно. Ако някой посмее да си признае... Ако се осмелите. Да, би било интересно. Защото... С guilty pleasure-ите това е, че ти се чувстваш малко guilty и не искаш да си ги признаеш публично. Затова е готино да... Включително и профили в Инстаграм, примерно, понякога гледам на хора, които... Точно по темата с съдържанието. Да, хора, да. Които не искам да ми излизат, по принцип, в... Хората, не си помиш, че гледаш някакви големите пъти. Да, да. Да, нали? Не говоря сега за най... Просто нещо, което не е толкова... Образователно. Нищо не научаваш, да. Нищо да ти носи, дори не е толкова развлекателно. Защото то пък не е нужно и всичко да е супер, нали, образователно. Да, макар че и Вайло. Не, Вайло също прави предизвикателство. Да. Нашия канал се оповава точно да. Това. Че, нали, не е задължително всичко да е нали, много да влезеш и да научиш 150 неща. Някога ти можеш да се разтовариш, но пак от разтоварване до разтоварване за мен има разлика. Едно е да се разтоварваш с готини, интелигентни хора. Едно е да се разтоварваш с някакви хора, които нали, един вагон книги, нали знаеш? Да, да. Не, какво е това с един вагон книги? Е, че те делят с човека един вагон книги. А, колко яко изказване, не го знаех. Mm-hmm. Боже! Така че, да. Гилти на гилти. Това е положението. Мисля, че Мони не очакваше такъв отговор на този въпрос. На луса после ще се разберем. Да. Мони, ще ти кажа налично. Имахме точно въпрос. Какво детство сме имали? Какво детство, да. Кажи се твоето. Еми, аз съм имала най-хубавото детство. Много безоблачно, така да се каже. Много щастливо детство. Да. Което смятам, че много ми е помогнало да се изградя като човек. И от днешна дата, вече имайки дете и знаеки колко е важно средата, в която расне отношенията на родителите към него и отношенията на родителите един между друг, нали, много съм благодарна на нашите, защото наистина съм отраснала с такъв пример. С много хубав пример, да. И без да ми се казва, т.е. нашите никога не са били от хората, които сега тук на мъдрости ще те учим и така трябва да е иначе. Не, никога нищо не са ми казвали, те просто цял живот са ми го показвали. Което смятам, че е най-добрия урок. Да, и аз знам, че е така, защото съм го виждала и знам, че е абсолютно вярно. И той до ден днешен си е така. И те са ни абсолютен пример за всичко. Миналата седмица празнуваха 35 години брак. Браво. И Вайло им се обади и им каза: пожелавам си ние да сме като вас. Да. И винаги така да сте ни за пример. Защото е така, наистина. И това е много ценно. Да, супер. Много наистина става. Ама трябва искрено и лично. Ама те са хубави неща. Това е хубаво и трябва да има и такива работи, да си кажем. Да, аз съм казвала, имам един даже пост в Фейсбук още, в който имахме една лекция в университета, в която трябваше, предметът ни беше отношения между хората. И трябваше да кажем неща, които не харесваме и един вид мразим в семейството си, които са ни наранявали много. И аз не мога нищо да напиша. И ми става неудобно, защото нали, то цено се прави на интересно, нали? Или ме е срам да си кажа. Всички пишат и аз стоя и не мога. И не мога. И свършва часа и те казват: кажете сега. И аз... И те имам, да, добре, хубаво. И аз нищо не казах и се тръгнах и се обадих на майка ми после и го разказах и тя ми вика: и то и аз нямаше да знам какво да напиша. Да. Така че много пъти ми се случва направо, чак да ми е неудобно, че толкова хубаво семейство имам и детство. Обаче е факт и е хубаво и е много важно, че го оценяваш, защото има много хора, които също имат хубаво детство и семейство, но не го оценяват. Така че... Така е, да. Яко. То пак е и въпрос, да, как го виждаш ти, защото много хора също го имат, ама някакси не...
минава и заминава и да. Си е, те си така. Ние сме си така. Като аз наистина много оценявам това нещо. Добре, айде, ако можете да се преместите в друга държава, тук ни питат, коя би била тя, без да се замисляш, първото нещо, което ти изниква в съзнанието. Ами Португалия ми изниква на мен. Да. Първо. И на мен. Място. Което пак е много странно, защото какъв е шанс е едно и също нещо. Много е яко и много е удобно, защото деца вика заедно, така ще се преместим. Ще продължим подкаста. Да. Просто Португалия е много специално място, което много ми остана в сърцето. Някакси много релейтнах с него и предвид факта, че е дестинация, която все пак е в Европа. Да. Нали е нещо, което си Вайло сме си казвали, че ние сме от хората, които на този етап смятаме, че никога не бихме живели в чужбина. Mm-hmm. Но ако нещо там се случи и решим да заминем някъде, може би бихме заминали за там. Да. И на мен Португалия ми е също много близка. На теб още повече. Да, на мен още повече, така че аз съм бая обвързана с Португалия по различни начини и говоря езика, така че това също би било така един от първите ми избори. Mm-hmm. Така че супер! Отиваме в Португалия. Една, може да ни е втора локация за живеене. Да. Една лятна къща долу в Алгарве и там ще отиваме да караме сърф. Да, ето. Супер. Добре. Я да видим какви други въпроси. Какво най-много обичаме да правим заедно? Ние обичаме всичко да правим заедно и... Почти всичко. Почти всичко, да. Обичаме да снимаме подкаст заедно, обичаме да работим заедно, обичаме да пътуваме заедно. Да пътуваме заедно, това е нещо, което... Извън работата. Извън работата да. Най-много обичаме. Много обичаме това да го правим и така... Се надяваме още повече тези години. Да, сме си влезли в един ритъм, дето си пътуваме заедно и дори смисъл, аз мисля пътувания някакси въобще в главата ми... Общо. Не изниква възможността да сме по-отделно. Нали? Всичко е така измислено, че къде ще отидем. Да. Така си пращаме постоянно някакви дестинации. Съм си мислила някой път, когато някой отида без други на някаква по-дължна дестинация, ако се случи, какво ще правим? Не. Че ми е много голямо предателство за мен това. Да. Ще се случи. Кога? Не, няма. Не, конкретно. Имаш ли нещо да ви? Рано или късно, ето вие, нали има шанс да ходите сега двамата на събитие, така че може да... Да се щупят нещата. Няма да се. Дай да кажем набързо, боядисвали ли сте си косата? Ох, да, аз съм се боядисвала. Така и ли в какъв беше цвят? Много лошо. В червен. Оф, и аз! Така ли? Да. Но сега не си представите някакъв ярко червен цвят, защото тя не е хвана, разбира се. За мен точно това черна. Си представите. Верно ли? Ма ти обесвети ли си я първо? Не. Е, как ти хвана? И откъде знам? Аз била малка, сигурно сега ми била по-светла. Защото аз не стана при мен и всъщност то стана доста приятно, защото беше с леко тенък такова, не беше ярко червено или нещо, дори почти не се забелязваше. Но примерно на слънце така леко прочервеняваше се нещо. Каква е думата? Искам да видя снимка. Ще ти покажа. То, на снимката почти не се вижда. Но по-скоро го казах от гледна точка на това, че беше лошо решение, че после косата ми се възстановяваше 3 години от тая боя. Така ли? Да, беше много гадно. Аз бях голям експериментатор в моите ученически години, както споменах. Аз съм била, първо, единия път исках да съм с червена коса, обаче си купих някаква боя. Аз нищо не разбирам, аз съм малко дете. Представете си... Колко малко дете? Примерно трети или четвърти клас. Взимам от магазинчето боя и отивам вкъщи и се боядисвам с нея. Ужас. Получи се оранжево. Не знам какво съм правила и какво се случи. Оранжев цвят. Майка ми щеше да припадне. Да, ще всичките ми, цялото ми семейство щеше да припадне. Учителите ми щяха да припаднат. Аз отивам така на училище и те представете ли си колко judgmental е това нещо, защото си каза тая майка как е позволила това нещо. Обаче аз си действам. После, така, след това мина някакво време, оправиха се нещата. Нормализирах си цвета, след това реших за един Хелоуин, че ще бъда с лилава коса, защото щях съм вещица и много добре да ми се вписва в ампулато. Лилава коса. Хвана ли? Да, но тогава беше такъв от някаква боя, която се бързо измива. Да. След това реших, че ще бъда вече в тинейджерските години черна коса. Тогава ходих на фризьор. Тогава... Тъмно-черно. Да, тъмно-черно. Да. Бях вдъхновена от Никол Шерзингер тогава. Много беше яка. И си викам, и аз една такава черна коса, леле. И така, бях известно време с черна коса. И после
пак някаква такава като пътладжан. Mm-hmm. Черна, ама едно такова леко беше тренд тогава, mm-hmm. в някакъв момент. Не си представете синя коса. Черна коса, ама леко така си неща. Сутенъци. Сутенък, с такъв оттенък. И това е. И тогава си казах, о, аре стига. И приключих с всякакво боядисване и си казах, че се боядисвам чак като стана на 30 години. И за това, ако е гледал някой предишния епизод, в който да говорим кажа, за 30-те, чаках с нетърпение да стана на 30, защото предполагах, че ще имам бяла коса. На 30. Ми така си мисля. Значи аз къде да знам? Ти всичко ли си знаел предварително? Така. И си мислех, че косата ми ще е бяла и аз ще я боядисвам с някакви нови цветове интересни. Mm-hmm. И си казах, че няма да експериментирам до 30. Обаче сега, като ми е хубава косата и такъв цвят, истинския ми цвят и да естествения и не ми се ще. Та сега ще чакам да побелея. Да побелея и тогава ще експериментирам с косата си. Добре. Ако стана руса, да знаете, че съм побеляла. Не, не се чули се. Да. Шегувам се, разбира се. Може всичко да ми хрумне. Ще питаме ли още един? Да, айде за още един последен, който много съм си харесала и той не е такава глупост за косата. Това беше само така за... Вметка, мам. Вметка. Лирическо отклонение. Лирическо отклонение имаше въпрос дали са ни разбивали сърцето и да дадем съвет как да се справи човек с разбито сърце. Мисля, че това е така тема, която си струва да изговорим. Ами, на мен са ми го разбивали, да. Разкажи. Как, ами, кое да разкажа? Какво се значи, случи? Значи, ами, първия път, два пъти са ми разбивали, но втория не беше точно, беше малко стечение на обстоятелствата. Не разказвай много в детайли, просто, смисъл, ако искаш, разкажи да. Не, но, ами, не, ще се кажа, няма проблем. Да. Първия път, в който реално истински ми разбиха сърцето и то за първи път, беше с изневяра. Как го превъзмогна това нещо? В смисъл, как излезе от... Защото предполагам, че някакво време се чувстваш гадно и после какво става? Как си казваш, аре стига, няма да стоя тук и да мисля повече? Не помня много вече как точно стана. Спомням се, че доста дълго време ми беше кофти. Mm-hmm. И не знам, не помня как точно го излекувах това разбито сърце. Не знаеш ли защо? Знаеш ли според мен как най-добре как? Си... Извинявай, че те прекъснах. Да, но... да. С нова любов. Така ли? Еми да. Те много хора така mm-hmm. казват, че това е... Ама защото мисля си, че човека, който ни го е написал това като въпрос, е възможно да преминава през същото нещо. Е много яко от твоя страна, е много алтруистично да го разкажеш, mm-hmm. с отгледна точка на това да покажеш на другите хора, че и те така, като се чувстват в момента, mm-hmm. После, на мен, ако нещо такова ми се беше случило, аз никога няма ще го разкажа. Не ми се е случвало, затова не релейтвам. Да. Обаче, ако ми се беше случило, аз съм толкова такъв човек, че... Но нашите тогава също, нали, ми казаха, че ще мине това нещо. Да. И че, защото аз имах един момент, в който си бях казала, че едва ли не е край. Много не можеш повече. Няма да се влюбя пак. Или... Защото ти в този момент, като си представяш по някакъв начин... Не чак живота нещата. Си, но... Да, особено ако си по-млад. Да, аз бях на 18, mm-hmm. примерно, нещо такова. И си казвам, край, смисъл, не мога да си представя, че ще го забравя все едно. Не мога да си представя, че ще имам друга връзка и няма вече да мисля за него. И тогава си казах, стискаш зъби, изчакваш да мине това нещо. Mm-hmm. Някакси просто... Тогава не си го казвах чак така, но от днешна гледна точка, ако мога да дам съвет, е да се пуснеш да го изживееш това, да не го, да не си казваш няма се, да няма. Потискаш. Напротив, да, изживей се го. Знай, че в момента ти е разбито сърцето, в момента ти е кофти и в момента те боли и в момента е тегаво. Обаче ще мина. Изживей се го това нещо и ако толкова не е твой човек, това няма да стане, естествено. Ще намериш със сигурност, ето, аз съм примера, че после намираш наистина истинския човек за теб, който се случват нещата както трябва и си влюбен в него и го обичаш и всичко. Обаче, ако не стане тогава, значи не е бил твой човек това. Да. Това е много според мен мотивиращо, ако човек в момента е в тая ситуация, да види, че да, кофти е, да,
нещата се така случват се понякога, обаче след това се оказва, че като погледнеш от перспективата на времето, всъщност да. Е било за хубаво и в крайна сметка благодарение на това си срещнала и Вайло. Да. Иначе можеш да не го срещнеш. Да. Да бях още с нея. Така че, за това, значи ако вие гледате това нещо и в момента преживявате такъв тип нещо и сте с разбито сърце, да знаете, hang in много there. Е гадно, много е гадно, ама дръжте се и ще мине. Да. Не се, просто наистина не се изживейте си, не го заравяйте. Да, да си мисля. Защото то според мен, може би, като имаш някакви негативни емоции и си ги потиснеш така и си ги някъде си ги заровиш. И след това, да, след време, те се... избиват някъде. Не, или си кажеш, бярбе, не ми пука. Да. Ама тебе ти пука. То това не може да се скрие. Няма как. В смисъл, не можеш да кажеш, не е така и това е. И е много гадно. Защото това е много гадно нещо да ти се случи, наистина. Да. Ужасно, тегаво. Не може да... Нещо, има, особено първите дни, дори не можеш да мислиш за нещо друго. Обаче... Нещо, от което си излизаш и да. След време, даже ето сега, както ти предполагам, че го гледаш с ирония да, и ти вече... Да, смисъл... Да. Аз, примерно, като общ съвет за разбито сърце, аз много съм привърженик на това нещо, значи мотивирайте се. Като чувствате се гадно и си казвате край. Ставам и почвам да си гледам действам. Моя си живот и да си действам според твоя план и според своите си неща. Аз така разсъждавам. И преживяваш се оковти ти, обаче после си казваш, айде, време е за... Да се свършва вече с тази тъга. Да, и за промяна. Така че за днес това беше нашия епизод. Имаше така малко по-дълбоки теми, имаше и малко по-лични истории. Надявам се да ви е било интересно да бъдете в нашата компания днес и ако се припознавате в нещо от това, което казахме, кажете ни, защото ще ни мотивира следващия път пак да си позволим да ги разкажем, а не да си ги държим за себе си. И може също да кажете кой е вашия начин да излекувате разбито сърце, за да пък помогнем на хората, които в момента преживяват това, да прочитат и малко неща в коментарите. Може да са и някакви дигнат. Практически неща. Да, от иди на йога, примерно. Пускам си любима песен, коя ви е любимата песен. Тоест, нещо и такова. Ето, това е. Еми, айде, до следващата сряда. Чао!